За да репетваме, това е епизод на Майнкрафт. В този епизод какво щяхме да правим? Да, ще играем на криеница. Но може поне да покажем света. Да, добре. Така. Вземам някакъв мръдливи блок. Ама каква е призрак. Вземам някакви мръдливи блокове. И ще се качваме на Стара планина. Е, тъпа през нощта. Айде да. Хубаво. Ще отидем на сутринта. Също имам два бъгнати меча. И да, вече имам и даймонд неща. Какво там? Даже имам още диаманти в 6 цвети. Мисля. Мамо, давай. Да, там някъде. За какво имам да спим, бе? Не, всъщност са точно 12. Ай, май са точно 13. Де, макаре. Ти наспали са, бе? Лягай! Окей. Ама защо не може да спим да не майстора тук? Вярно е! Призрака. Идвай, не мога да спим. Съжалявам, хора, не мога да спим, ама има призрак вкъщи са ни. Трябва да го убием веднага. Ние всъщност... Ние вече го убихме. Работа не върши. Но какво ще правим сега? Кики на слон. Много ми е трудно. Къде е тази чекия, бе? Чурка. И пойчо, той не мой. И паса движи. Ау! Ще ме ударя. Не съм те ударил. Аз се стоях и тук. Тогава кома шибна. Не знам какво те е шибнало. Ивай са катериш, бе, путка. Добре, бе, потка. Ма не по този селски начин, бе. Сега го щупи това. Не по този селендурски начин. Няма да го чупя. Ай, чупи го, бе. Аз айра нагоре си го щупих. Аз ще го щупа. Спокойно. Наслагал като маленски цигани. И че така, Сайран. Ма си го събрах. След няколко дена. Пай ти му виж моя клип от моята телефон. Мали, изпуснах си шифта за малко късметно. Ето, нататък сме направили и други глупости там. Парк. Да, скалоз двор. С игрушки, други глупости. Там има два крипъра, един скелет и едно зомби. Две зомбита. Цяла армия. Я вари виж в градината дали вилиджър е обрал нещо правилно. Има крипър. Вари го ви! Как е отишъл там да му е мамата? Давай къса вмъкна шибания му мамичка. Шибаната ти мамичка крипър. Не! Избух. Фак, Антой! Как са дошли вас? Съм оградил цялото село, бе, мамо стара, бе. Еми ще го правим това нещо. Ще го правим, то е ясно. Мамка му нямам храна, тям да взема. Не съм подготвен. Ще вземем храна и освен да изчакаме да стане сутрин. Ето се, дано да ни избяга. Значи хора, сега ще спра на пауза, докато оправиме фермата и докато стане ден, за да може да играем на криеница, че тя ще дойде се направи ни и бъд мамата. Аре, спирам за малко. Добре, хора, продължаваме. Оправихме тук, сега той е вътре и слага уит, но нещата ще се оправят с времето. Също, сега започваме с криеницата.
Явка ти направо почваш тук да шифтиш, аз ще се скрия. Значи, аз да шифта, ти да не шифтиш. Не. Ма не гледай са. Аз щям да направя малко хляб, няма да гледам. Чакай, не дей да ходиш. Не съм. Видях селянина. Ето избягал ли, бе, толкова трудно го добутах на тука. Да му по мамата. Направих два хляба, един за мен, един за теб. И лягам да спа. Идвай, бе. Дъщачи. Готов ли са? Не. Бе, аз не те покажа. Обаче много се изкушавам да те видя. Много се изкушавам. Направо и пълно. Ама аз и без това ще намеря. Няма как. Добре. Готов ли? Да. И да. Така продължаваме. Абе ти видя ли, бе? Не, Мърша. не съм. Хубава е. Така, хора. Аз стоя на препятствие. Готов ли? Да, бе. Добре. От много отдавна аз ти казах. Аз умрях. Браво. Събирай си айтемите и идвай. Аре, Петкане. Добре, бе. Фасуле, събирай. Дай хора, аз мен го гледам от неговия таблет и гледам колко е жалък, как са пръска на хиляди парченца. Къде ми е каската? Няма ти каскета. Ето. Него. Добре, аре, идвай. Сега ще намеря. Айде, бе. Отворен. Ама нали не си се зарови? Не. Добре. Чакай. Да те потърся в тази пеща. Той ме търси в момента по къщите в селото Ама не си там. и ще намери чурка. Ще потърся, може би, в блока. Тук не е. Всъщност аз преди малко те видях. Сега не ме виждаш така. Ай, толкова студено. Казвай ми си топло. Студено. Добре. По-топло ли? Не. Даже все по-студено. Да не ме лъжеш? Не. Топло. Топло. Къде ми е кеп? Да те ям. Хубаво, сега аз ще броя. Дай да броим, да броим. Значи, брой до 30. Аз ставам така и не гледам. Хора, сега аз не гледам. Броя до 31. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Кажи направо, ако си готов. Готов. Хубаво. Не знам дали ще ме намериш. Горе не си чешистки. Да, хора, това... Тук ми ще да кажем, хора, това е парзал. Това са парзалите. Кажи само топло и студено, казвай. Направо. Студено. Умри!
Умри! Аз съм главно действащо лице, махни се, бе. Ти съм махнал. Аз съм с третия парадалки. Значи са мои. Ай сега последно аз си ти ще жмем и свършим. Да, чай, това вече е клип. Това ще е от клипа. Видяхте, тук има много пейки, около тях дървета, посетители. Беседка. Да. Люки, катерушки, парзалки. Ето е беседката. Всичко. Така. Направо перфектно. И да, това ще е епизода. Бай-бай, хора. И чао.